Царският път на душата. Съборна беседа, държана от учителя на 7 август 1935 година. Съблюдавайте следните 4 неща в живота си. Пази свободата на душата си, силата на духа си, светлите мисли на ума си и добрите чувства на сърцето си. Гледай на добрите си постъпки като на скъпоценни камъни, които си придобил в живота си. Те са награда на твоя живот. Радвай се повече на пътя на светлината, в който ходиш, отколкото на изгубения път на тъмнината, който си напуснал. Помнете! Царският път на душата е добрата мисъл на духа. Радвайте се повече на малкото, което расте и се увеличава, отколкото на голямото, което се смалява и изхабява. Когато слънцето изгрява, светлината се възцарява. Когато слънцето залязва, тъмнината се въдворява. Съблюдавайте разумния порядък на божествената душа, в който силата предшества свободата. Свободата предшества светлата мисъл. Светлата мисъл предшества добрите чувства, а добрите чувства предшестват добрите постъпки. По този път се постига щастието, което търсиш. Помни и не забравяй. Ти не си пратен на земята да глождиш изоставените кости на твоите предци. Всяка разумна душа има своето определено място в света. Бъди благодарен на това, което ти е дадено. Изплитай своето благоденствие тъй, както паякът изплита своята мрежа. Беседа от учителя, държана при 7-те Рилски езера на 7 август 1935 година в 5 часа сутринта.